Разследванията на инспектор Гамаш «Свят на куриози» е 18-я криминален роман от поредицата за Арман Гамаш, шеф на отдела за убийства в Квебек. Книгата ни пренася в малко селце, където Гамаш живее с семейството си и се занимава с реставрацията на стара къща. Но спокойствието му е нарушено, когато в селото се появяват двама непоканени гости – Фиона и сам Арсионо. Те са свързани с първия случай, който Гамаш и неговия партньор Жан Ги Бувуар са разследвали заедно преди много години. Тогава двамата са били свидетели на ужасяващо престъпление, оставило дълбоки следи в тях. Дали раните нанесени преди години гноят и днес? Каква е истината за брата и сестрата Арсионо? Всичко това е свързано с тайната, която се крие зад една картина, известна като свят на куриози. Тя е пълна с символи и послания, които водят до забравена история, свързана с съдбата на селото и на Гамаш. Разследването на инспектор Гамаш Свят на куриози е напрегнат и завладяващ роман, подходящ за всички читатели, които обичат криминални истории, съчетаващи мистерия и психология.